Така се вижда, че тестваме. Добре, да. Ето. Така и сега вече може да се снимаш. С тон ли е? Или без? Нямам спомниш, че беше с тон. Браво, Не, то важното ми е филмчето да има. Утре Google+. А ти то чакай. Тук по-хубаво се вижда, вас. Бае. А това, между прочим, да, аз това така не го разбрах. Тук, как се маха от тук, баш? Не се маха с мануелно. Трябва да прати пак. Не съм се сетил. Браво. Чакай. А сега да видим като има метален. То мигането много не се вижда. Да. Това едно ли беше или? Това е фелецощан. Фелецощан. Къде като няма балщан. Няма семки. Окей. А ще веднъж, колкото да има. Много